Пепи, какво не ви достигна днес в този матч? Борихте се здраво, особено през второто по време. Направихте, може би, малко по-слабо първо по време, но матча през твоята призма. Може би малко спортен шанс, малко липса на късмет. Нали, отбелязахме един гол в последната минута, но за жалост радостта беше кратка. Но аз не знам, не мога да видя дали има фаул или не, но не е моя отговорността да коментирам и да го обсъждам. Има си хора, които ще гледат, ще решават има ли, няма ли фаул. Не съм човек, който трябва да коментира съдите аз. Но да, може би липсата е в даден момент на малко повече опит, на малко повече класа и най-вече на спортния шанс, защото създадохме 2-3 не лоши възможности. Второто по време имаше една, в която излязахме 3-2, техният вратар успя да се намеси добре. Второто по време една с глава, която от малкия пенал, нали, беше една отлична възможност за нашия отбор да реализира. И голът на края, който беше отменен, но така е било описано в случай, че сте победата на Берое и им пожелавам успех през следващия сезон, защото лично за мен те са един добър отбор, който не заслужаваше да бъде днеска на този матч. Какво ви каза старши треньора, когато ви събра след края на двубоя? Че е горд с нас от нашето представяне, нали, каза, че винаги може да бъде по-добре, че сме се представили днеска добре, но той винаги е бил по-критичен към нас и винаги е искал още и още. И аз мисля, че се представихме не лошо, но винаги може по-добре. И каза, че си гордея с нас и че ще се опитаме следващата година да надграждаме над това представяне през тази кампания. Пепи, в личен план, какво предстои за теб? Поставяш ли в отбора на спортисти през следващия сезон? Не знам, аз моята оговорка беше дно днеска до матча. Никой не ме е потърсил, никой не е говорил с мене. Нямам никакви планове. На първо място е в момента да се прибера. Има кратка почивка от 4-5 дни, преди да започна където и да е следващата кампания. Нали, още веднъж казвам, че никой от шефовете, от ръководството на Кобана Слоги не е говорил с мен. Те първо ще видим какво ще правим. Приятна почивка тогава.